Добър ден! Днес на днешна демонстрация ще покажем възможностите на този модул да бъде използван в електромобили. Какви ще бъдат ползите от използването на този модул в електромобили? Първото, това е, че не се налагат никакви промени в конструкцията на електромобила. Това е модула, в нашия случай в момента. Този модул просто се поставя на местото на някои от акумулаторните батерии. Може да бъде по-голям или по-малък, но няма никакво значение. Конструктивни промени в електромобила няма да се налага да се правят. Тоест модулът е напълно съвместим с всяко едно превозно средство, което използва електрическа енергия за двигателите си. Какви са плюсовете на използването на този модул? Първото, което е и най-важното, това е, че използвайки този модул, ние получаваме възможност, това ще го покажем след малко, ние получаваме възможност да увеличим пробега на превозното средство не по-малко от 2-3 пъти, а възможно и повече, в зависимост от това какви материали се използват в конструкцията на този модул. Нека да видим в нашия случай какво имаме в тази демонстрация. На изхода, това е изхода на модула, ще получим в случай като демонстрация напрежение 12,5-13 волта. Колкото от една акумулаторна батерия. Ще включим товар, който представлява последователно свързани 3 лампи, 12 волта, 50 вата, или някъде може би ще имаме общо товар около 29-30 вата. В същото време ще измерим тока, който се черпи от акумулаторната батерия. Това е акумулаторната батерия. Ще измерим тока, който се черпи от акумулаторната батерия. Неговото ефективно значение. Ще измерим ефективното значение на напрежението, което се подава към модула, като по такъв начин ще пресметнем и мощността, която се потребява от акумулаторната батерия. Ще измерим естествено и мощността на изхода. И ние ще установим една доста добра чувствителна разлика като отношение изходна мощност спрямо мощност на входа. Нека да направим първо. Тук ще покажем на този дисплей, ще се види тока от този пробник. Ще бъде отчетен тока на акумулаторната батерия, който се черпи от нея. На другия мултимер ще бъде показан тока, който се черпи от акумулаторната батерия, който се черпи от товара на изхода на нашия модул. Тоест, който ще се черпи от, в случая, ако имаме електромобил, от тук ще се черпи ток за двигателите, за оборудването и за всички останали системи в този електромобил. Включваме системата. Това тук е генератора на импулси. Че модулът го управляваме чрез едни много кратки импулси, които в нашия случай тук са в демонстрацията имат продължителност 760 микросекунди с честота на повторение около 33 Hz. И сега нека да видим какво имаме. Значи имаме ефективно значение на тока на входа на системата и от акумулаторите, това е този пробник, е 2 ампера и половина, тъй като 100 миливолта от пробника отговарят на 1 ампер. На изход на системата имаме приблизително 2,3 ампера. И нека да запишем ток на входа 2,5 ампера и ток на изхода 2,3 ампера. Както виждате, има една разлика в ефективно значение на тока около 200 мА. Така. По отношение на напрежението, че ефективното напрежение което се подава на входа на нашия модул, е 2,15 волта.
забележете, 2,15 волта ефективно напрежение с 2,5 ампера ефективно значение на тока. Ние управляваме процеса, който протича в този модул. Какво имаме на изхода? Освен 2,3 ампера, напрежението на изхода в нашия случай е 13,7 волта. 13,7 волта напрежение на изхода, което е постоянно напрежение. Или да го сметнем като мощности, 2,5 на входа, 2,5 ампера по 2,15 волта. Имаме един момент. По 2,15 имаме 5,37 вата на входа. На изхода имаме 13,7 волта, казахме, по 2,3 ампера, или имаме 31 вата. Изходяща мощност на изхода 31,5 вата. Виждате каква грамадна разлика имаме на изхода по отношение на входа. В дадения случай отношението 31,5 d1 на 5,37. И в дадения случай ние имаме 5,87 коефициента, който ни показва превишението, или 5,87 пъти потребяваната мощност на изхода е повече от тази мощност, която ние използваме, забележете, за управление на процеса, който протича в този магнитоелектрически модул. Енергията от акумулаторните батерии се използва за управление на процеса. Тук имаме външен източник на енергия, който се усвоява и се подава на изхода на модула. Да не се бърка. Така че по този начин, както е случая, ако приемем, че с наличните батерии в автомобила този електромобил може да измине 150 км, то, използвайки този модул, ние бихме могли смело да предположим, че този електромобил ще измине не по-малко от 4 пъти по-голямо разстояние. Т.е. не по-малко от примерно 600 км. Ето виждате какъв е ефекта от използването на такъв един магнитоелектрически модул в един електромобил. Искам да подчертая, че магнитоелектрическият модул е изграден на базата на интегриращия комутатор на магнитни потоци ИНКО, който е предмет на мой патент от 2006 година. Самият модул също е предмет на патент от 2009 година под същото наименование магнитоелектрически модул за оптимизация на входно-изходни параметри. Това е, на което основно искам да обърна внимание. Но най-важното е, в нашия случай, най-важното е, че този модул може да бъде монтиран на всякакъв вид транспортно средство, независимо от средата, в която то се движи. Било под вода, над вода, по суша, във въздуха, в космоса. Няма никакво, повтарям пак, няма никакво значение от средата, в която ще използваме този модул. Няма никаква механика в него. Всички процеси, които протичат вътре в него, са магнитоелектрически, така че VCC части няма. Електрониката в него, самия модул, липсва като такава.
електроника единствено се използва в модула за управление и на изхода, където трябва да се налага да се използва токоизправител, за да може да получим на изхода постоянно ток и напрежение. Естествено и когато се налага филтри, стабилизатори на напрежение и така нататък. Така че това са възможностите на този модул като елемент от един електромобил.